Айде малки да отстраним отбора. Бърза трета за деня. Ето го и баща му. Двоен рън правим. Да, двоен рън. Ето тук още. Днеска ученика минава учителя. Така. Дали аз на този закачих, а? Не закачу. Айде. Браво. Браво. Браво, Криси. Шампион. Ео. Направи с новата пръчка да направи сефтето. Поредното. Третото сефте за деня. Да, тук има още една рибка. Айде да я пускаме да живее. Чакай да ще слагам в живарника. Ще я слагате в живарника ли? После ли ще я пускате? Да. Такава ли е идеята? Айде. Айде, браво! Браво, шампионе!